следващия ден. Днеска по-късно ставаме. Даже има някаква светлина. Вървим по пътя за колела. Тук не им пука особено много колко е студено. Карат си колелата, децата с шейни ходят в училище. Днеска разходка в града, разни музейчета. Времето се постопля, сутринта валя малко сняг. Събота е, да видим какво е положението. Вау! Ама виж ни по-малко ни опръска. Жадни тюлени смучат лед. Покажете му цунка, бе. Покажете му цунка, бе. Толкова народ, човек няма кога да седне да се снима себе си. Чакай, сега ще се поснимам себе си. Губи време само за себе си. Да. Излязохме от поларният музей и навънка изглежда все едно свършва деня, едва 2 часа. Луната е горе. И то ние като влезнахме беше луната вече горе, но... Тя луната си има консистентно. Си е там. Това има да ядем. Иначе е тук малко снежете са посъбрали от улицата и са го натрупали. Има няма 3 метра и половина. Дори в Норвегия хората стъчкуват. Ако стъчкуваха на разбран език, може да разбереме. Това е Марин разбра. Разбрахме за какво крякат хората. Няма боб. Разчистването на тротуарите е супер избирателно. Тук няма да го чистиме. Тук ще го чистим. Хората монтират подово отопление в улицата. Кой казва, че на минус 10 хората не могат да седят навънка и да гледат открито кино. Това само хората, живещи на север, могат да го правят.
La meg fortelle deg noe som min far fortalte meg. Se på stjerner. Отиваме по дългия мост. Скачим горе на планината. А никакъв шанс да се види. Е там. Вървим по леда нагоре. Стигнахме до долната част на лифта. Имаше табелка, че е затворено заради силния вятър, който ни виеше до тук. Доста чил, май. Да. А сега ще му пиша път. Правяме инцидента с млякото. Докато носех раницата и паднах. И след 20 минути разбрахме, че едно двулитрово мляко се... Вече еднолитрово мляко се е източило. То е двулитрово. Да, казах, че вече еднолитрово мляко се е източило. Сега Марин пере пенси раницата. Виж, чиста вода. Сега се превърне в мляко. Като източи на това. Бавно побелява. Значи може би точно не така ще стане. Аз само като го помириш, ще ми става нещо. Мастър готвач. Мандарин. А така, най-професионалният черпак. И прекалено голямото количество супа. Ще е колко прекалено, колко 10 литра да е тая този казан. Ще го ядете... Яко ще го ядете. Ядете голямата голема. Не, бързо. По-беличко си разсъмва. Ами, накрая малко, но добре беше. Нов ден. Часът е 4:30 през нощта и сме станали всичките, за да ходим да се возиме на лодка и да гледаме китове и косатки. И точно в този момент си чакаме таксито, но нещо не го виждам. Днеска ни предстои 20 минути до центъра, после още 3 часа и половина с автобус. И след това самите косатки и после още толкова път назад. Да видим дали таксито ще дойде. Ето го таксито. Дойде. Що са две таксита? Не знаем. След 4 часа возене в автобуса стигнахме до някакво яко градче. Рибарско градче на един остров. Тъкмо, когато се каква е думата? Стана светло, разведри. Съмна в 9:30. Рано сутринта. Сега ще видим какви дрехи ще ни дадат и какви ще са инструкциите за безопасност. Ето, снима ни. Жълтурите. Сме от норвежкия КАП. Моля документи на Кита за проверка. Кита е за тебе. Не знам, кой ме ръкли, снимаш ли? Това ни е лодка. Не.
Надявам се, това без знак. Това е като японските кенефи. Че хубаво. Ще дадем сандвичи навън. Много сме мокри, гащите са ни мокри, някой, не знам, всичко има мокро. Всичко е? Както... Както също е мокро. Аз съм мокри между другото, само май надолу нещо. Цялата е подвизна, това е подвизна. Да, явно напоследък морето е доста бурно. Да, току-що ни каза. Вчера и утре ще бъде канцелирано най-вероятно. И днеска явно сме хванали някакъв ден, който е що годе окей, ама доста ни мокри. Доста бурно море и това накара лодката да твърля много вода напред-назад и сме вир вода. И нямаше орки, имаше само китове, което не беше лошо, но все пак. Видяхме изгрева и залеза в рамките на половин час, което беше доста яко. Сега ще ни дадат някакви сандвичи. Кой? Те кажеш сега. Беше мокро. Много беше мокро. Покрихме си гащите. И панталоните и всичко. Ми не е, защото се напишка. Нищо не разбирам. 1-0-0-0-1. Той си го знае. 35. Двоичен, 35 двоичен. Той си го знае. Не, да. Чудесно. Аз сега се чувствам като на червения килим. Така ли ме звезда. Всичките снимат. Всичките ни отразени да има отзор. Днес мандарин със специална тениска от, не знам, Lidl, Юск. Юск има тенис? Не знам. Има го. Как ти де? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Мандарин. happy birthday to you.